Здравейте, приятели! Добре дошли в Vlogmas 2023. Знаете, че за първи път правя Vlogmas и днес е ден едно. Денят, в който ще ви запозная с един творец, лично за мен той заслужава най-много. Това е моята майка. Майка ми не знае, че ще включа в моя Vlogmas. За мен тя е най-добрият стар човек, който ме е родил и ме е дал всичко, от което има нужда, даже и повече от това, което някога съм се заслужала. Майка ми е човек, който прави сладкиши, домашна обстановка, хендмейд неща. Беше изписано много, че може да са богати и може да е ресторанти. Майка ми е човек, който цял живот всичко съм се постигал. Майка ми е човек, който вече няколко години подред по Коледа не може да си вдигне главата от работа, защото има страшно много поръчки. Майка ми и тази година има коледна кутия, която вътре предлага микс от нейните изделия. Сега ще ви покажа всички неща, които мама прави пред Коледа. И това беше моят влог от ден едно за моята майка. Тук пече слънце, вали сняг, на морето стават луди работи. Оставам профила на мама в края на видеото. Надявам се да ви е харесало както мен, така и моят влог ще бъдат малко по-различни от обикновено. Целувам ви, прегръщам ви, весели празници!